Нека следващата мистерия да бъде за второто пришествие на Христос. Ние сме Негови съвременици. И то, за огромно съжаление, преминава напълно неизвестно, непознато, неразбираемо за цялото човечество. С изключително малки изключения. Какво означава второто пришествие, което всички християни го чакат на земята? И което всъщност отдавна е започнало, преди стотина години. Там се казва и Христос ще дойде на облаците, когато говорим за Ариман, ще говорим за тези неща. Има ли втора Голгота, която Христос да е извършил и която да има и някаква връзка с учителя Бен Садено? Това е изключително първостепенен въпрос за днешния човек. Особено пък за хората, които гравитират около Бялото братство. В края на 19 век Христос извършва втора своя Голгота, наречена така в езотеричното християнство. Съвременната културна епоха започна от 1413 година след Христа и ще продължи до 3573 година, това са 2160 години. Това е епохата на съзнателната душа, в която епоха човекът трябва да се издигне до съзнателна душа по правилен начин и да прокара пътя си към боговете и да почне да индивидуализира вторичния си дух, започвайки от духа себе. Това наистина е възловата задача, защото от тези 8000 години, които тръгнаха от древна индийска епоха до сега и са една спирална витка, сега трябва да стане скок и да почне да се разгръща друга спирала, която ще продължи напред към славянска културна епоха и към следващи коренни раси. И към бъдещето одухотворяване на цялото човечество. За голямо съжаление, в пета културна епоха, започнала от 15 век, началото на 15 век, човечеството от това отражателно мислене, абстрактно мислене, на основата на което се развива цялото естествознание, а ние знаем, че Франсис Бейкън формулира именно и новия органон, по който да се развива естествознанието. Това познание доведе до там, че материализацията на човечеството, материализацията на мисленето му, материализацията на мозъка му, инструмента, който участва в процеса по това мислене, на това мислене абстрактното, достигна до такива размери, че всички мисли, които хората, преимуществено, не говоря за тези Розен, Кройцери, Богомили и така нататък, всички хора, които попаднаха в плен на умирането на практика на мисленето им и превръщането му в абсолютна сянка, произведаха такова гигантско количество мисли, че те обкръжиха духовната сфера на Земята като някаква тъмна сфера. Земята буквално в края на периода Кали-Юга, започнал от 3000 години преди Христа и завършил в 1899 година, т.е. 5000 годишния период на тъмната епоха Кали-Юга, през тези 5 века, или там 4-5 века, на началото на пета културна епоха, човечеството създаде такова грамадно количество от тъмни мисли-сенки, които опасаха Земята и началото на светлата епоха, която трябваше да започне от 20 век нататък, началото на 20 век нататък, беше заплашена да се провали поне в началото си, по простата причина, че онази духовна светлина като мъдрост, която трябваше да слезе на Земята, примерно като антропософията, нямаше да има възможност да стигне до човешкото съзнание. А антропософията ни носи зрели християнски тайни от 2000 години християнско развитие, които трябваше да бъдат предоставени като достояние на човечеството, за да може да се изправи пред бъдещите предизвикателства и да формира пътя си напред към следващи културни епохи и коренни раси. И имаше тази опасност. Тогава Христос направи тип манихейска жертва. Какво направи Той? Христос, но не в плът. Той повече никога няма да бъде в плът, а в астралния свят всмука в себе си
Защото смисъл на манихейството е да приемеш злото в себе си, да го метаморфозираш и навън да извадиш добро. Това е най-голямата метаморфоза, най-сложната метаморфоза, която ние трябва да извършваме. И това е един вид като третият завет на Христос към човеците. Първият завет беше око за око, зъб за зъб в предхристиянските времена, формулиран от Мойсей. Вторият закон беше закона, който дойде с Христос в плът. Възлюби Бога и възлюби ближния като себе, като себе си. И третия закон, който Бенисадоно, учителя, Христос през Бенисадоно го формулира е да впрегнем злото на работа за добро. Най-великата трансформация. Никога повече човек не може да върши добро в истинския космичен смисъл на любовта, за която Бенисадоно говори, ако не трансформира злото в себе си и да вади навън добро. Тоест да го впрегне на работа злото за добро. Това е качествено различно добро. То вече носи иерархичен, космичен характер, а не доброто достъпно за нашият отражател или ниш аз, с който работим от древногръцката епоха до сега. Някои личности, велики индивидуалности на човечеството са изпреварили времето си и са индивидуализирали и своя виш аз, който могат да работят по съвсем друг начин. Ние говорим за масовото. Тези лекции, така иначе, са предназначени за масовият слушател, колкото и все пак ограничен да е този масов слушател, който да ги слуша все пак тези лекции. Милиарди хора ще си останат в пълен мрак и така ще посрещнат това, което идва като голямото предизвикателство. Тези, които ще се докоснат до тази светлина, трябва да изминат кръстовски път труд. То непрекъснато това трябва да се освоява. Не случайно Бенисадоно. И в Евангелието е казано, че Царството Божие със сила се взема. То наготово не се дава. Така че дерзайте по този път. Какво направи Христос, за да ни облегчи да се подготви новата епоха? Той всмука в себе си цялата тази тъмна сфера, която беше около земята, от човешкия отпадък мисловен и със силата на своята космична любов, на вечния живот и със силата на принципа аз, я трансформира и това се изля към човечеството, като новата духовна светлина, която слезе като антропософията долу на земята. Добре, обаче, започнаха да се говорят, те още в 19 век, Блаватска започна да ложите през нея, които работиха през нея, започнаха да повдигат булото на Изида. Тайната доктрина се появи. Появи се разбурената Изида и така нататък. Началото на 20 век обаче започна и антропософията. Хората започнаха да се докосват до тази мъдрост, християнска автентична мъдрост, антропософията. Ние ще имаме специална лекция как се роди тя, откъде дойде тя и кой стои зад нея. Но се появи учителя с неговия импулс в България. Защо беше нужно да се появи учителя? И когато пописали Бенисадоно за Штайнер, истинските думи на Бенисадоно са следните. Штайнер е много работлив. Той е натоварен на духовния свят, за да подготвя петата културна епоха. Той работи за ума на човека в пета културна епоха, как правилно да се изгражда съзнателната душа. А аз, казва Бенисадоно, работя с поглед към шеста културна епоха, за да я подготвям. Те работят синхрон двамата. Тези глупости, които се говорят сред бялото братство от разни така наречени бели братя-лектори, че Штайнер се е издънил, защото бил допуснал жена в школата, разбирайте Мария Штайнер, са пълни дивотии. Тези работи се говорят от хора, които са врагове на учителя, врагове на Христос. Те изобщо са врагове на прогреса. Много добре ги познавам, колко струват, като ги притегля на моя кантар и не струват колкото едно синапено зърно. А къл им хич го няма. Предовавам братята и сестрите, които слушат такива самозванци лектори, да не се съобразяват с глупотените, които дрънкат. Щото ме ядосват дори. Въпреки че не трябва да се ядосвам. Какво направи учителя? Христос извърши своята Голгота в края на 19 век и стана възможно духовната мъдрост, която е нужна за новата епоха, да навлезе към човешкото съзнание. Тоест, струши се бариерата към човешкото съзнание, който, разбира се, е годен това нещо да го
да се интересува от него, да го обича и да го освоява. То да стане негово познание, негов начин на живот и приложение, което е накрая. Затова имаме мисъл, чувство и воля. Първо го приемаш смисълта, после го обработваш чувството и накрая стават дела. Не случайно, това е едно такова дело. Да седнем 7-8 часа една след друга тези лекции да ги изнасяме, това е едно дело. Ако някой може да си представи какво изтощение е това, да се опита да го направи. И то по същество да говори неща, а не общи приказки от рода на енергии, торсионни полета, не знам какви глупотевини. Защо се появи учителя? И тук е квинтесенцията на неговата задача. 1936 година. Ние знаем, в духовния свят времето е малко по-различно. Това, което го наричаме астрално време, говорим, че върви от бъдещето към миналото. Етерното време, което ние познаваме долу на Земята, за нас върви от миналото към бъдещето. Когато стане пресичане между тези две времена, човек се докосва до дадено откровение, което идва от бъдещето. Той идва от бъдещето. Всичко случило се с Христос и в иерархите се случва и в духовните светове и намира отражение долу на земен план. Следователно, когато говорим за втора Голгота на Христос, че тя се е случила в края на 19 век, разбирайки го от наша гледна точка, земна гледна точка, нека да я разширим. Този времеви отрязък да го разширим. Нека да се издигнем до това астралното време, да го разширим и да се опитаме да разберем логиката на случилото се. Христос ни даде възможност да се докоснем до светлината на мъдростта, но ние нямахме лични сили вътре да можем да впрегнем злото на работа за добро чрез неговата трансформация. За целта трябваше и този втори дар да дойде от Христос. И тук се докосваме до мистерията, свързана с учителя през 1936 година. Тя е известна, тази случка сред братството. Побой той е имал на изгрева от едни там активисти от една партия. Учителя не се е съпротивлявал, репетирали са песен в изгрева, ние са струшили там, он е струшил прозорци, влязал и налагал учителя и той се е парализирал от едната си страна. Имам лекции, в които съм обяснявал надълго и на широко какъв е смисъл, къде се е парализирал, какво е бил и защо там се парализира. Знаем за чудодейното му оздравяване на Рила след изписването волево с парализираната ръка фразата Бог е любов. И коя лекция след това изнася долу в София и каква песен пеят братята и сестрите, когато се случва това чудо. Какво е чудото, което се е случило? В поврата на времената, тогава преди 2000 години, когато Бог стана човек, Исус беше едно същество. В езотеризма е известно като Натановата душа. За първи път това същество тогава се инкарнира в Евангелието на Лука, говорим, там в пещерата сред животинките. Това същество един единствен път се е инкарнирало и то стана съсъда за Христос, за да извърши мистерията на Голгота. И повече никога тази натанова душа, етерна субстанция, не се инкарнира повече. Бенисадоно, като бодхисатвата и бъдещия Буда Майтрея след 2500 години, поел от Гаутама Буда небесната тиара в 6 век преди Христа, на всеки 100 години слиза на земята. Естествено, той приема вид, в който неизвестно се движи сред човечеството и се изпълнява дадена задача. В 20 век обаче той изпълни задача, която е видима от всички. Има импулс, създаде се общност и така нататък. Ясно е, че тук това същество, бодхисатвата, имаше изключителна реализация на външен план, видима. Когато в 2000-та година е откровението, че той е бодхисатвата през лятото ми дойде, оттам започна отключването на всичкото това говорене, което вече 17 години продължава. Това е ключа, който е към Христос. А ние знаем, че човек Христос, това е главната ос изобщо в човешкия живот и в сътворението. Следователно, намирането на пътя към този, който е ключаря, не е апостол Петър. Апостол Петър държа ключовете за човечеството до сега, до 20 век. Той беше в смисъла на кармически равносметки и така нататък. Външно християнство, за тези неща ще говорим. Бенисадоно държи ключ към Христос през индивидуалността, през аза. Това е огромна привилегия. Да можеш да разпознаеш в учителя кой е той. Във всички времена
Ако знаеш кой стои пред тебе, пред даден индивидуал, с кое Гаутама Буда, кое той, кое Хермес, кое Заратустра и то в различните му инкарнации. За да разбереш импулса на даден учител, ти трябва да знаеш кое той, на какво е носител. Назоваването на Бинсадано, че е Бодхисатвата на 20 век, е всъщност изключително откровение с колосални размери. Оттам започва всичко. И защо? Не само защото тази ложа се намира там, в сферата на провидението. Това е много сложно да бъде обяснено. Много път съм го говорил вече толкова години. Където са наредени 12-те бодхисатви на света. И Бинсадано е първия християнски бодхисатва. Всъщност, 5000 години ще си задолу на земята. И в него ще бъде пълното олицетворение на това, що е християнство след 2500 години, когато стане Буда на доброто. Следователно, за да стигнем до доброто, в космичен смисъл, в азов, в истински смисъл, за да стигне той да стане Буда на доброто след 2500 години и всяка негова дума да се отпечатва не в ума на човека, не в чувството му, във волята като морален императив за действие, трябва да се премине през гигантски сблъсък със злото и през гигантска трансформация на злото, за да се превръщаме, за да може да се реализира такова космично зло, космично добро. Човечеството е изправено пред такова предизвикателство и това предизвикателство, неговата генерална репетиция ще бъде в следващите 15 години. Цялото човечество ще се раздруса от всякъде. Ще трещи, света ще се друса. Предстои нещо нечувано, вън от нашето съзнание какво ще е. Те първо ще ни се разкриват елементите на това, което не чака, за да можем ние да реагираме правилно на него. Слушайте ги тези лекции и почвайте да търсите и всичко това, което след това ще изрека. Проучвайте го първо като информация, за да почне да работи във вас, за да стане и волево действие. Както се дигна Калоян и с влака пътува цяла нощ, се друса в нашите железници, за да дойде сега тук 7-8 часа да записваме. Това всичко се прави безплатно. Така е работата за Бога. Така се прави. На нас не трябваше инструмент, на нас не трябваше сила, с която в бъдеще, с това познание от втората Голгота, което стана достъпно за нас, да преминем реално към действия за разпознаване на злото, приемането ни в нас, му в нас, и трансформирането му вътрешно с силата на Азани и по-точно с силата на Христос в Азани. Какво направи Бинсадано заедно с Христос? И сега, нека да направим разликата. Онова същество Исус никога повече не се инкарнира на земята. Само един единствен път е било тогава на земята в продължение на 33 години. Бодхисатвата, като главният пратеник на Христос на земята, в лицето на Бинсадано, слиза на всеки 100 години. Значи той се сраства с земното и е достатъчна степен, че да може да прокарва импулси в земното. Неговото свързване с земното е много по-тясно и затова той казва: аз през каквито реторти съм минал, вие си нямате никаква представа. Тези реторти, през които е минал учителя, са ретортите на сблъсъка му с злото. А когато ни се разкри и кой е той бил в поврата на времената, а именно един от тримата възкресени от Христос, в които се заложи гигантска еволюция напред, изпреварваща всяко друго развитие човешко, а именно дъщерята на Еир, тогава се обхвана и всичкото тази негова мисия, която е за в бъдеще, като на Буда на доброто, в шеста културна епоха, когато той ще стане именно Буда на доброто и ще стане реална сила, която от свръхсетивния свят ще работи към цялото човечество. За тази цел той трябваше да мине през една жертва. И тази жертва е именно в 1936 година. Той е позволи на злото да го нападне, позволи да го парализира частично и той съумя с силата на Христос в фаза си да трансформира това зло отвътре и да го изкара навън като свое оздравяване, но и нещо съвсем различно, наистина с космични мащаби. Там Христос продължи своята втора Голгота от края на 19 век, за да може, освен светлина, да не дари с моралните сили за справяне с злото. Какво направи Христос? Ние знаем, че в това време бяха лагерите на Сталин. Хитлер беше дошъл на власт. На човечеството, вместо светлата епоха, настана тотален мрак.
всички правителства и така нататък по света, френски, английски и прочие, бяха абсолютни фигуранти. С това мислене абстрактно, с това тотално неразбиране каквото и да е социално, икономическо, във военно отношение, в духовно отношение, в културно отношение, в каквото и да е, естествено ти са отражени, нищо не можеш да разбереш по същество, това доведе до тая катастрофа, която човечеството се сблъска. Милиони са човешки същества си заминаваха тогава към духовния свят с парещият въпрос какво става с човечеството. Подриват се самите основи на човечеството. Подриват се основите му. И всички тези мъртъвци нагоре формираха един гигантски въпрос. На къде да вървим напред? Винаги във всяка епоха има на къде да се върви. А това е възлова епоха. Казахме, че едни 8000 години сега приключват и започва нова спирала, ама трябва да има скок към друга форма на съзнание в човека, която да го промени като нов вид, за да може да се върви напред по правилния начин. Тогава Христос се спусна от духовния свят по тази стълба, издигната нагоре като въпрос. Тази мистерия е описвана в мои лекции, като тя е била видяна от един съвременен еврейски еврейски антропософ Йешуа бен Арон, само че той там не можа да види централната роля на бодхисатвата в тая работа. Централната роля като представител на човечеството. Това е много важно да се добавя. Христос тогава се спусна в отворилата се бездна долу на човечеството, в душевния живот на човечеството, астрална бездна, и оттам се показа звяра от Апокалипсиса с числото 666, а именно Сорат. За злото ще говорим малко по-късно. В следваща лекция. Оттам се показа звяра, който олицетворява и синтезира в себе си максималното зло, което може да съществува изобщо на земята. И тогава Христос жертвено се спусна в тази отворена паст на Сорат, защото това е истинското име на звяра от бездната, и се свърза с злата природа в човека. Всеки човек външно може да изглежда много благ и така нататък, но цялото налично зло на човечеството го има вътре в себе си. Проблема е дали той ще се умее това зло вътре да го трансформира постепенно, побеждавайки себе си със силата на Христос и да вади навънка само добро, или ще вади това зло от тинята долу във волята си и ще го изхвърля върху човечеството, довеждайки до масови мащаби на унищожение, каквито бяхме свидетели в 20 век и които и сега си продължават. Следователно, след като в 20 век паднаха оковите, с които злото беше държано, оковано, от човечеството започва да излиза злото, насъбрано от цялата еволюция до сега. И ние трябва да имаме силите и изобщо инструмента да се справяме с него. Когато Христос се спусна в паста на звяра, това означава, че той се свърза с злата природа в човека. И от победата на Христос над звяра в злата природа на човека, но по отношение на Христос да победи злата природа, а не за всеки човек, човек оттам нататък се родиха за него възможността, сили да има в душата си, да се справя с злото вътре в себе си и да вади добро навън. С първата Голгота Христос спаси инструмента, физическото ни тяло, с което ние еволюираме на земята, изобщо за да можем да еволюираме, да изпълним идеята, която е заложена във всеки един от нас. А с втората Голгота от края на 19 век, от която дойде светлината на мъдростта, и от 36-та година нейното продължение, от която се родиха силите моралните в човека, за да може да се справя с злото, всъщност от тези две голготи на човека, а тази от 36-та може даже и за отделна трета голгота да я наречем, че е, ние получихме наличния инструментариум да притежаваме тяло, да имаме възможност да се развиваме като мъдрост, истинска мъдрост, а не това празно познание на естествознанието, и да можем да се справим с злото. Защо беше нужно и това? Защото второто пришествие на Христос започна от 1933 година, но с етерно тяло на астрален план. Когато в Евангелието се говори, че Христос ще дойде на облаците, това означава на етерен план и ще може да бъде видяно от
шеста чакра на човека, където е трето око, двулистният лотосов цвят, да бъде видяна по свръхсетивен начин, когато се отвори свръхсетивното виждане, но и тук имаме много предварителен етап с един друг орган над главата, наречен етерно сърце, което няма нищо общо с това, за което Бен Садно говори за много по-напред, за шеста културна епоха, разумно сърце. Всъщност Христос направи така, че да стане достъпно за нас, да се справяме с злото и да подготвяме, да може неговото етерно пришествие горе на астрален план да става все по-видимо за нас по свърхсетивен начин. Какво означава това на практика? Второто пришествие на Христос започна в 1933 година и то си върви на астрален план. Долу човеците си нямат никаква представа за тази работа. Когато обаче едно свръхсетивно събитие не бъде осъзнато, то се обръща обратно като действие долу след тези неосъзнаващите го като зло. Проглеждането на човеците за Христос като етерен е в пряка зависимост от степента, в която всеки трансформира злото в себе си в добро. Следователно, колкото повече владееш тая велика метаморфоза манихейска, толкова повече за твоето свръхсетивно зрение Христос ще бъде все по-видим и ще шефства в невидимия свят, с който ние най-напред трябва да осъществим разумен, правомерен контакт. Следователно, инструментариума за нас го има. Остава всеки един от нас да го използва по правилния начин. Как става този начин, ще говорим в следващите лекции.